И здравейте, хора! Вие сте в моя канал Топ 3. Моля ви, абонирайте се за канал с камбанката, харесайте клипчето и го споделете. И да започваме. Най-хубавите задни ножици. Топ 3. Кристиано Роналдо. Това беше от Кристиано Роналдо. Лионел Меси. Това беше от Лионел Меси. Сега Руни. Както казах, сега Руни. Да започваме. И това беше всичко от мен. Дано да ви е харесал видеото и харесайте видеото.